Здравейте, приятели и суперманяци! Искам да ви благодаря за следването в интернет и в живота. Искам да наградя някой от вас, моите последователи. Валю, имаш 200 лева от мене за това, че ми хареса последното видео. Веждория, за тебе има специална награда. Специалната награда, която е от мене, това е ще се направи една стена по избор в апартамент или в жилище на твой собствен приятел. За Влъчко искам да кажа, че страхотен коментар, оценен е високо, вече има над 328 543 550 коментара отдолу, за което ти благодаря. Изключително много искам да благодаря на Агенцията за развитие на млади хора в България, за които осигуряват и, разбира се, наградата за нашето предаване. Ние ще продължим да се грижим за вашето знание, за това да разберете всъщност какво е важно в нашето предаване, защото има доста въпроси, които получаваме на почтата, именно за какво е вашето предаване, вие с какво се занимавате и така нататък. Има дори доста нецензурни неща, които няма как да спомена в момента. Затова искам да благодаря на семейство Грудеви от Пазарджик за Вежделина, на Вежделина и момент само. Вежделина и Грандоман. Вежделина и Грандоман от Градоман за това, че всъщност толкова години ни следват и те са може би първото семейство, което ни следи от 2004 година, когато започна и първото предаване. Какво друго мога да ви кажа? Хора, да сте здрави, разбира се, да не продължавате да вярвате, да имате изключително много възможности в живота, които понякога да пропилявате, понякога да не пропилявате, за да може да бъде изключително шарено и във вашия живот. И какво друго? Успех, разбира се, мога да ви пожелая. И до година да гледате пак нашето предаване в 12 часа. Всичко добро и чао!